мога да се отиш така. Много кара пой. Дай аз да му направя пак, моля се, аре. Дай живо, твойо. Сам човек, сам знаеш кой ако стане. Майко, как се въртяхме с тебе, човек, гледай, какво сме стали тук? Да, ние се въртяхме бая, ама той пуска ние гъста, много се трябва да въртя- пускаш Да, гъста. бе. Аз съм правил на първа, во. Качете се, защото аз не го знам. Ей сега яко се завъртя. Майко е фан, само майко чу. Дай ми един път, моля царе. Продължавай направо, но той снима. Дай да снимам. Браво е, Живо, браво е!